японско или немско. Ако съдите по форумите, като нашия Автомедия БГ, тъкмо това е гигантския конфликт, който бушува в автомобилния свят. Естествено, в истинския живот не е точно така. Япония и Германия по-често са били съюзници. Автомобилните им компании си имат свои ниши и почти никъде не се налага да воюват помежду си. Всъщност Volkswagen в един момент беше накосан от глобален алианс с Suzuki, а Toyota има все повече съвместни начинания с BMW. Все пак, нека за малко да влезем в тона на форумните войни и да качим на тепиха най-солидните масови седани от Германия и Япония. Този сегмент на бизнес седаните се топи от година на година, подяждан от SUV манията. Но все още си остава най-престижния, а Volkswagen Passat без съмнение е главното действащо лице в него. 8 поколения от началото на 70-те години до днес, над 30 милиона продажби. Сега Passat има фейслифт за 2020 година. Camry е 10 години по-млада и с 10 милиона коли по-назад в сделките. Миналата година японският седан най-после се появи отново в Европа след доста дълго отсъствие, замествайки осъдения Vensis. Passat винаги се е целил в по-приглушено излъчване. Новата кола не е изключение. С изчистени цилини тя е за онези, които не обичат излишното внимание. Изобилието от блясък по решетката буди всякакви оценки. Но като цяло Passat не изглежда елегантен и приятен за окото. От Toyota дълги години ни втълпяваха, че външния вид не е най-важното. И сме много щастливи, че напоследък са се отказали от тази философия. И тук не са пестили от хрома, но внушителната престилка е в хармония с останалото, пропорциите са отлично напаснати и си мислим, че това е една от най-съблазнителните машини в сегмента си. Повечето клиенти на Passat по навик се насочват към дволитовия TDI, който сега вече е с мощност 150 кони. Има също 1.6 TDI с 120 коня. Има една напомпана бензинова версия с 4x4 и 272 коня. И подсилен дизел с 240. Ние обаче тестваме най-адекватната опция към момента. Волитов турбобензин с 190 коня мощност и автоматик с двойно седмите. Отвъд океана Camry се предлага и V6, но тук изборът ви е като съветската еднопартийна система. Какъвто искате двигател, стига да е бензинов хибрид 2,5 литра. Общата мощност е 218 конски сили, а трансмисията е безстепенна, но не с ремък и конус като в старите вариатори, а с планетарна предавка и два електромотора. В режим спорт тази кутия може да имитира нормална смяна на предавките и това е прави много по-поносима от обикновеното CVT. Планът на Passat е много прецизен, макар че може би Mondeo или Mazda 6 биха ви дали повече обратна връзка. Двигателя е еластичен и колата като цяло се усеща удивително лека. Нищо че 100,5 тегло всъщност е в една и съща категория с Camry. Toyota има стегнато, но не особено ангажиращо управление. Когато се наложи, ускорението не е чак толкова лошо. По-малко от 8,5 секунди от 0 до 100. Но уж по-немощният Passat се нуждае от почти секунда по-малко, а въртящия му момент е с 50/100 по-голям. Като цяло Toyota ви подтиква да се отпуснете и да се насладите на най-ценното и качество – пестеливостта. В книжката пише комбинирана консумация 4,4/100. Суровата действителност на Пернишка област ние постигнахме малко над 5. И това наистина е много впечатляващо. По същите пътища бензиновия Passat показа над 8 на 100.
Двете коли возят доста удобно, но това зависи от солажа на джантата, естествено. Тойотата е малко по-дълга и с по-голямо междуоси, но като цяло и двата автомобила дават достатъчно обем. Седалките са удобни, тавана е високо, а багажника вмества 586 литра при Volkswagen и 524 в Тойотата, което напълно задоволява обичайните семейни нужди. Материалите са с отлично качество и двата модела. Passat обаче е с доста по-адекватна инфосистема. В Camry нито графиките, нито управлението на мултимедията съответстват напълно на третото десетилетие на 21 век. Липсва съвместимост с Android Auto и Apple CarPlay, но пък има безжично зареждане за телефони, а навигацията е една степен по-адекватна от тази в Passat. За сметка на това Passat вече има USB-C, което Тойотата няма. Има също команди, жестове и гласов асистент. Двете коли имат всички системи за сигурност, включително адаптивен темпомат. Но този на Volkswagen е доста по-сложен. Той може сам да следва лентата на движение и да спазва дистанция чак до 210 км в час. Доста ни се искаше да го тестваме, но ни спря внезапен пристъп на уважение към пернишката полиция. Отдавна отмина епохата, в която човек можеше да си купи такава кола за около 40 000 лева. Сега най-евтиният Passat с 1,5 бензин и 150 коня започва от почти 55 000. По-мощният бензин е 59, а най-наточената дизелова версия с задвижване на всички колела е 79 000. Ниското ниво на оборудване колата предлага алуминиеви джанти, автоматични LED светлини, кожен волан, тонирани стъкла, парктроник отпред и отзад, мултимедия с 6,5 инчов дисплей. Допълнителните опции са много, включват кожен салон за 1400 лева и озвучителна система от DynAudio с 700 Вт мощност за 3100. Camry започва от 61 000 лева в най-ниското си ниво, което обаче има климатик, 7-инчова мултимедия, автоматични светлини и чистачки, кожен волан и задна камера. Най-високото ниво е 74 000. Изобщо това са две съвсем съизмерими предложения. Едното ще допадне на хората, които се вълнуват от повече динамика и от нови технологии. Второто е за искащите спокойствие и икономия. Но и двете са по-изгодни като цена и по-приятни за ползване от SUV моделите, които автомобилните компании се опитват да ви пробутат вместо тях.